Мамо, защо? Отвори вратата и няма затвори след това. Не, няма да проветряваш. Затвори ми вратата, моля те. Мамо! Вратата затвори, човек, моля те! Искам аз да кажа здраве. Така. Какви сте звуци, бе? Се, какво беше това? Ще се случи нещо лошо. Ще пръднеш ли? Брат, не можах да кикна! Мале, помисли, че пръдна, бе, човек. Ама аз дори не успях да кикна. А то се чу като пръдня. Ма, нищо не се е чул, аз нищо не съм направил. При мен се чу някакво... Е такова. Добре, добре. Е, тук се розоли! Е, ще взем сърцето! Гадна свиня такава. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Карисмод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива видеа, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокода HEX19 за 10% достъпка на продукти от OZON.BG. Също така не забравяйте, че в неделя от 22.00 съм на живо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. И тогава ще играем GTA 5 Roleplay и ще отмъстим за предният път, когато ме отвлякоха. А сега, приятно гледане! Ела! О, де педота съм! Къде си, Васе? Ами, бягам. Или си стичам, хило? Ето те. Топър тебе, давай. О, виж какъв си сладък. Къде отиваме? Ами, ела след мен. Човек, не ми харесва на къде ме водиш. О, на всички им харесва, освен на теб. Васе, значи, на всички им харесва, освен на теб. Аре, обясни ми как става тази работа. Еми, лесно. Аз не съм всички. Ела на катапулта. Това не е катапулт. Точно катапулт е. Там не биде ли точно педото? Кенон. Ох, катапулт. Така. Педото е афака на... Монстър е стой да 800. Се презаредим. Ето така. О, 500 точки от Тотали Нуп. Някакъв, чакай да го видя. Е, стига бе, а на мен? Да, Тотали Нуп. О, Тотали Нуп, 1000 точки! О, за тебе! Е, какво беше това? Дай още 500. Ако чакай! Перото е тук! Перото е тук! Бягай, монстъре! Мали, изскочи! Той падна, той падна. Добре, Тотали Нуп, ако гледаш този клип, дължиш ми 500 точки. Педото идва насам. Скачай! Така! Айде обратно. Аз паднах долу. Педунчо? Няма идея къде си. Ми... Някой около мен умря. Педото се върне после. Педото се върна после. Чакай, аз пак ще се изстрелям нагоре. Какво се случи? Скина ми се смени сам. Уху! Добре, размирахме се във въздуха с него. А, топка, изкара ми акъла! Педото идва насам, педото идва насам. Къде, къде, къде? Над мен точно. Къде бе, човек? Гони ме, гони ме, гони ме. Не, гони мен! Така се теб, yes. Монстаре, ще те убия! Далеч от мен, далеч от мен, Васе. Каз нагоре, ГАЛАС! Човек, ти лут ли си? Маре, не знам как оцелах! Вои! Еха, чакайте, перото е тука. Ти? Добре, перото. Не го води насам, бе, гад! Ето, ето, ето. Жив съм, ЕС! Видя ли ме? Педи! Аз съм на 25 живот, не мога да скачам повече. Така! Ааа, зад едното педо съм. Така, другото скочи. Ух. Дали ще ме види къде съм? Да, видяме. Много лошо, много лошо. Бързо, бързо, някой ми даде 800 точки. Благодаря ти, приятелю. Само че, спечелихме! Yes, оцелях! Браво се. Казах, че понеже всичките дечица са перверзници, ще взема момиче да съм този рунд. И станах само на камък. Че, да, само че не си момиче, си камък. Аз съм каменно момиче. Ела тук. Не, няма да съм жена, стой. Бягай, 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 монстъра, бягай! Ух, не, не мога да си, сложа минатото, не. Бягай, бягай! Демон Souls ми даде 1500 точки и лов за тебе, брато! Маре, днес се разсипахте направо. А, Васе, това ти ли си? Човек, изгърби ме, докато те гледам и те търся, бе! Мале, какво е това блокче, дето? What? Какво са направили тук?
токопедото. Така, дебнем го. Аз съм агент 007. През цялото време ходи зад него. Ще се опитам, казва се... Юра. Давай. Бързо! Идвам след тебе, мазен дебелак. Ох, не успях да се кача. Идва на тебе, Васе. А, okay. Изкочи. Тотали, но почта 999 точки. Мале. Не! Къде е той? Няма го. Човек, ти разбираш, че заболяваме главата от напрежение. Къде е тази тлъста, дебела, космата топка? На левитиращото островче. Здравей! Ела тука, бе! Пътува насам. О, спечелихме! Умря! А, монстре! Да. Помогли ми! Заклещен съм! Отдавна се измъкнах, Васе. Човек! Кажи ми, как успях да се заклещам сред нищото? Ти нормален ли си? Игра? А, добре, отклещих се, като си включих Third Person, а не? Някой ме телепортира. Ох, благодаря ти, господи. Аз ако стоя ето тук, монстър, ела да видиш дали се виждам. Виждам ли се? Вътре ли си, бе? А, да, аз съм. Разкарай се от мен. Разкарай се. Стой там, не се виждаш. Оле-ле, човек, перото точно. Спечелихме. И той се самоуби. Този се самоуби, човек. Добре, дайте ми аз да съм педо, да видите как няма да умра. Монстър! Не! Това е много лошо. Аз имам една идея. Аре, моля ти се, искам да стане. О, добре! Стана! Така, монстър се засилва. Не ме виждаш, ха-ха. Така, уби двама човека. Това не си ли ти, бе? Гаден монстър! Как си се качил там? О, гръкото меченце! И колко сладко само! О, гръкото! Да ти подам ли ръчичка? Да, ела и ми подай ръчичка. Ще ти подам нещо друго. Ааа, гад така! Как дебнеш отдолу? Не, не може. Съжалявам. Къде отиде, бе? Къде отиде? Ааа, не мога да скачам! Брат, къде си? Не, разкари се с мен, моля ти се. И смрад мръсна, ела тук. 30 секунди. Yes. Изгуби ми цялото време да те гоня, като не знам дори как да се кача. Репортираш по този начин, нали? Не. Yes. Няма да умра. Айде, GG! Ще бъда ли поне веднъж педо? Моля. От 2-3 клипа насам не съм бил педо. Май. Айде. Yes! Монстре! Искам да видиш къде съм. А, ти си на дървото. What? Не го видях кога дойде. Сериозно ли, за пореден път не съм педал игра, моля те, поне веднъж. Да бе, поне веднъж. Мечката! Бягай, бързо. Така, и скачих се горе. Бягай. Монстър умря, браво. Чудесен монстър. Така, педото. Докато гледам едното, другото се стовари върху главата ми. Педото идва насам. Ме, бъгнах, човек! Бъгнах! Помогни ми! Боже господи! Абе, имам второ педо, бе! Еми да! Ей, добре. Ужас. Минах. Къде е педото? Ето го. Така. Гони горкото момиче. Ще успее да му се измъкне. Още малко. Така, сега тръгна да гони мен пък. Абе, стига бе, педо! Ей, гадняр, разкарай се! Така, добре, спря да ме гони. Малко да се регенерирам и отново продължавам. Лети, гадно педо! Ти луд ли си? Как стигна до тука? Това не е реално, човек!
Чакай. Бързо! Така скъсявам колкото мога. Я! Той се отказа от мен! Не мога да повярвам! И аз се отказвам от досадници, като трябва да ги гоня. Аааа, не! Ей, това е проблема на Туипедо. Гледай го бе, 2 секунди! Yes! Това е най-доброто педо, което съм виждал и успях да му се измъкна. Вас колко къде си? Ох, ами не знам, ще хвана асансьора за лудницата. Отиваш в киното ли? Окей, и аз ще дойда. Така брат, искам един билет за... Как се качваш, кажи, няма да ти дам никакви билети за никакъв Спайдермен. Добре, аз ти казах как да се качиш, аз не мога да скача. Перото! Да, той е добричко. Той е добричко. Абе, добричко, ама... Можеш да се върнеш, Васе. Защо? Върни се, няма да... Нищо няма да ти стане. Ела. Ох, чакай, че ме погна другото педо. Ела, бързо. Чакай, стой. Стой, гадна малка мирислива мечка! Къш от мен! Балхар! Е, не го обиждай, може да има проблем с Бълхар. Не бе, човек, моля ти се, разкарай се. Добре, мисля, че му се изплъзнах, ох, така. Какво стана, бе? Имам подарък монстър за тебе и тая изсъхнала туалетна. Я виж колко съм хубав. Малък демон. Знаеш ли защо това място е свещено? Що? Защото тук за първи път стана камък. Оооо... Помниш ли? Наистина. Айде, джиджи, оцелях, yes! Това е родното място на камъните. Ако искате да получите камък, елате тук. Монстър, къде си? Опитвам се да се кача пак там. Ой, беги! Къде си, монстър? Ако не, то дойде вътре. Едно... А, майка ти! Няма да игра повече, отказвам се. Единият педунчо хем е син, хем има рок и така е еднопедорок. Еднопедорогозавър. Тотали нуб иска едно подписче на плувката му. Не врато, там не пипам аз. Мале, тук колко момичета има и всичките са умряли по един и същи начин, еха. Така, педото ме видя, сега ще тръгне към мен, предполагам. Аз ще бягам насам, леле, убих ги, обаче падна на... Човек, за малко да ме клъвне през стената! Знаеш ли какво, аз ще отида в киното, мисля, че там те повече няма да се върнат, тъй като са били няколко пъти. Така, монстре, ще се опитам да се кача, ооо, качих се от първият път, супер! О, не, синьото педо! Добре, уби този другия, но не и мен. Еми, джиджи! В този клип почти не умирах. Прекрасно. Мисля, че се справих доста добре. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!